Годишни деца се загубили в гората, ходили на къмпи. Те били омагьосани от някаква магия. Родителите им ги търсеха 1 година и не са ги намерили още. Не е много хубаво, но все пак става за 1 седмица. Дали това е година, след като говориха за историята, легендата? Да. Прав си! В легендата разказват, защото Води Макс поръчал, ако някой излезне, веднага ще го изяде. Трябва да сниме малко вътре или и нашите кости ще станат с неговата шупа. Здрасти! Какъв е този шум? Вижте! Какво е това? Не знам. Казах да не дойдеме. Казах ви да не дойдеме. Да, прав си. По-добре да забравим тази случка, да отидем. Не сме спали 3 дена, по-добре да отидем за вода и храна. Хайде. Хайде. Ела тук нос. Къде са тези? Те се прибират. Трябва да изчезна. Не беше добър. Не беше добър улов, но все пак стана нещо. Взехме малко риба. Кой е разхвърлил толкова много? Какво е станало? Защо става преобърнат? Храната ни изядена. Какво ще правим? Къде? А водата къде? Ще умра от глад и жажда. Без паника трябва да забравим това. Не е наистина. И не гледа как спиме. Какъв е този шум? Изчезвайте от гробището на майка ми. Чакай, какво гробище? Макензи Чаръл, майката, която била от 1933 година. Да не бие това тя? Да. Вижте! Спокойно, мамо. Ти си в безопасност вече.